Se slagă полузита. Ай, ну как тебе вот это? Справа ты пулин. Справа пулируешь? Ну, не можешь сам. Забудешь, чувак. Значит, лига, нету сигур. Почти нету. Вечер, ведь не слегка стать лига, не надо. А ну такая бы. Не надо. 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 Не вечни векувен. Амин. Богослов и я висен нам, богословен гради во имя Господне. Богослов и я висен нам, богословен гради во имя Господне. Богослов и я висен нам, богословен гради во имя Господне. Ние грешните и смирените, нека сега усърдно да се притечем към Богородица и да паднем пред нея в покаяние и от обучината на душата си да извикаме. Владичице, смили се над нас и ни помогни, побързай, защото загиваме от множеството грехове. Не връщай празни твоите ръби, защото тебе заедничка надежда имаме. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине, и присно, и во веки веков. Амин.
Богородице ние недостойните, няма да мъкнем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не би престоявала да се моли за нас, кой ли би ни избавил от толкова беди, кой ли би ни запазил до сега свободни. Владичице, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите раби от всякакви злини. На Господа да се помолим. Защото си свят Боже наш и на Тебе слава въздаме на Отца, Сина и Светия Дух сега винаги и във вечни векове. Амин. За да се удостоим да изслушаме Светото Евангелие, Господа Бога да помолим. И Светото Евангелие от Йоанна ще се чете. Мир на всички вас. За този честен храм и за тези, които с вяра боговени и страх Божий влизат в него, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За високо преосвещение наш митрополит Серафим, за честното презвитерство, за дяконството Христа, за целият църковен притч и народ, на Господа да се помолим. За това село, за всеки град, село и страна и за онези, които с вяра живеят в тях, на Господа да се помолим. То и слизането на Светия Дух, на Господа да се помолим. За да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим. За да бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, на Господа да се помолим. За да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За всички, които търсят от Бога помощ и защита, на Господа да се помолим. За да се просветя, че светлината на разума, единосъщната Троица, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да не направи Господ Бог синове и наследници на своето царство, че с отпиването и поръсването от тази светена вода, на Господа да се помолим. За да се избавим от всяка скръб, беда и нужда, на Господа да се помолим. Господи, защити, спаси, помилвай и ни запази, Боже, по Твоята благодат. Като поменем заедно с всички свети, Пресвятата Пречиста, Пребогословена, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един другиго и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца, Сина и Святия Дух, сега винаги и във вечни векове. Амин.
на Господа да се помоли. Боже, велико слави, който прави безброй чудеса, Боже, велико слави, върши своето си тази живота, и да не приемаш, че Твои ръби, ти не спирася на Господа, да се надушва и се разло, защото се остава на това ветима Твое, на Отца и Син и Святия Дух, сега и винаги, в веки веков. Амин. На Господа да се помоли. Спаси Господи, благочестивия и православен български народ и го запази под Твоята закрила в мир. Спаси Господи, помилвай високо преосвещение на митрополит Серафим, всички православни епископи, които вярно преподават Словото на Твоята истина и всички свещенически монашески чин. Амин. Спаси Господи, помилвай православните християни, които стоят тук и се молят. Спаси Господи, помилвай всички православни християни, които живеят в това село. Дарувай им душевно и телесно здраве и към това християнско общество, служещо на Тебе. Бъди във всичко милостив. Слава Ти отправяме с безначалния Твой Отец, Пресвятия благ и животворящ Твой Дух, сега, винаги и във вечни векове. Амин. На Господа да се помолим. Мир на всички вас. Преклонете главите си пред Господа. Пред Тебе, Господи. Господи, Ти, който поголи да се кръстиш в Йордан и да спастиш водата, наклони ухото си, чуй и благослови всички нас, които чрез преклонението на Словото ще знаменува нашата рабска покорност. Удостойни чрез пречищението с тази вода да се изпълни със Твоето свещение и да бъде то за нас на здраве, на душите и телата. Защото Ти си нашето свещение, на Тебе въздаваме слава, благодарение, поклонение с безначалния Твой Отец, Пресвятия, благ и животворящ Твой Дух, сега, винаги, във вечни векове. Амин. Люди Твоя и благослови, достояние Твое победи. Православному българскому народу на Словродивния даруя и Твое сохраняя и крестом Твоим жителством. Спаси Господи люди Твоя и благослови достояние Твое победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твое сохраняя и крестом Твоим жителством. Спаси Господи и благослови достояние Твое победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твое сохраня към подороти, защото Трифон ще каже кратки думи, но точно. Затова ще закроем
Козичката и ще й поръча. Тека пъпчика. Бъчичка. От всека лоза. Пълна маза. Живи и здрави. И Бог да не каже. Бог е казал. Тека селски край. Така. До три леве жорка. Ера вика да вървим. Вече е пети и бе опа. Господи Исусе Христе, братко, татко, приятелю, дай сила на този народ, свобода и да пазиме майката, планета Земя. Така, поливаме това, което сме държали, да остане и на отеца държи. Или, Иване, къде си бе? Али всички по една аз май отеца неговата работа се е свърши. Това си е работа на динари. На розари. Айде, това къде се отваря, бе? Не, са набива. Тя е на бара. Тя е на тази речка. Под мен малко господ плочи. Е, там тури на... А, там, къде е на корено иде. На корено иде. Така. Ява тук Господ и на работливите ръчица. Който работи, ке яде, кой не работи, ке има да тропа по казаните. Ама лозата, нали знаеш какво иска? Мутика? Политика, не, мутика. Добре, айде вака, хаварче. Да не съм режал на корен, но той издам. Ето, гледай се. А, така. Аз съм малко. Така ли? Това е предимството на високите хора. Айде. Чега ти още нам трябва. Нека поворот на годината да дадем, дай Боже на всеки. Добре. Кой е купал и гледал? Сетиво. Да напълни го нечи едното. Иди, избери си пъти. Майче, не иска гледам. Да берем да не се карам. Иска си да. Добре. Айде, едното. Нещо басах тук. Нищо, оно ти си спре като му умре. Три пръти, повече не. Да бе. Да не прекар. Нема да прекара. Та тук ще я махнем, защото е сухо. Ти знаеш. Та е сухо. Айде, трета. Трета, пета, втора и режани чек. Да. Айде, три фунфлозе, да не се вижда от грозде. И какъв си малък. Това е верно. Есента, тук да бъде отрупано с гроб. Това се заглавам да не мога да иска. Окика? Да. Браво. Айде, готово. До година 2 тона вино. Да. Има още. Това е като любовта. Зеле, ще казваш ли да се смееме? Заповядайте. Мерси. Това е нашето тук. Взимете си. Раздавайте. Е, сега една чаша вино. А, Паско, айде ти. Взимай чаша си. Вие искате ли къде? Вземи си тук. И това шефското вино е най-вкусно. Едно да изкара една умна снимка, това е умно.
репертуар. Да, я веднъж ма. Ако пазна на снимка за така. Ќе бе спанира се бе. Ти ме рои на пуно. Пълно. Пълни ръце. Абе на пуно да ти ме родни. Так му ще бива и в Ютуб. Айде бе. Царицата на лузята. Пълни ръце. Пълни ръце бе, човек. Да, да, да. Да, да, да. Добре, ела, ела, тук, ела. Ела, дай до милка, дай. Милка. Чапка, да, бе, чапка. То се знае, дека сме на събор, не бойте. То сме на събор. Сме на сбора.